Приключих стария влог и започвам новия влог. Сега с Орхан ще отидем до Икеа, след това до Мол София и мисля, че трябва да отидем на още едно място. А, да, и трябва да взема една пратка от Еконт. Ще ви покажа какво търсим, какво сме купили и хайде, взимам ви с мен. Изобщо не знам как изглеждам. Не сме си махнали още ухата, но и това ще стане. Ние винаги я махаме след 7 януари, когато рождения ден на Сиам. Диего при мен, Чуча е при Орхан, той работи някъде горе в спалнята. Не успях да ви взема с мен в деня си до тук, защото просто много бързахме с Орхан и аз не се чувствах и още много добре с гръбнака, така че нямахме време и да снимаме. Ето го Диего, сладкия. Сега трябва да му сложа капчици в очите, защото при тези кучета, които са с по-големи изпъкнали очички, винаги има някакво дразнене. При него и едни мустачки някой път растат нататък. Ето му, че стой. Стой. Слагам му капки с хиалуронова киселина. Те са ми изписани от ветеринар. Той е най-послушното момче на света. Ето така. Така режем ногти, така слагаме капки, така даваме лекарства. Чуча е друга бира. При нея винаги е много по-трудно, при него обаче никакъв проблем няма. Завърших неговата трешка, която е просто невероятна, много добре му стои. Искам да видите колко е мекичка, много е топличка. Много рядко ще му я обличам, честно казано, просто защото той наистина няма нужда от трешки. Доста му е плътна козината и много рядко се налага да го обличам, основно с якенце или дъждобран, точно за да не се мокри. На Чуча тази трешка вече сте виждали, тя носи постоянно, но междувременно ето тази трешка изплетох на Чуча. Заваля много силен дъжд, просто за да си е в тон с дегата. Ето размерите, вижте. Понеже Чуча не се разбира много колко е по-дребна от Диего, но да. Същата кройка, същата плетеница. Ето сега ще ви облича Диего, за да го видите. Той наистина не обича да бъде много облечен. Много крутува, както казах, той е най-доброто същество на света. А кройката на моите дрешки, аз съм го казвала много пъти, е такава, че следва анатомията на тялото. Стига пъшка! Следва анатомията на тялото на кученцето и по никакъв начин не ограничава движенията му и не му пречи. И ето го Диего. Стига. Снимам видео и показвам дрешки на хората. Много е хубав. Оговаряме се, че няма да обръщаме внимание нито на кабелите, които висят тук, нито на разбъркания ми дрешник, който виждате. Това е един зелен пуловер от H&M, да, който много харесвам. Цвета не се вижда много добре, но е много красиво ирландско зелено, изключително мекичък, с който сте ме видели много пъти из влоговете. Просто не съм спряла да го нося, откакто го имам. Изключително мекичък, много носен, много пран и чак може би сега започва да се бобчи, т.е. да прави тези топченц от преждата. Но аз имам машинка, така че след още едно-две носения ще си го оскубя. И точно защото много ми харесва, на едно от намаленията от H&M онлайн, аз много импулсивно поръчах същия модел, само че в индигово синьо. Отново много красив цвят, пак камерата не може да го лови добре. Една идея по-богат е, по-вибрантен е, но пък е доста тъмен. Не исках черно, сиво или кафяво за пореден път. Знаете колко се увличам по тези цветове. По черното не е, но сиво и кафяво и бежово, всички варианти. Та взех си този пуловер и си взех още неща. Като, например, тази риза, която е намачкана в момента, защото всичко отива за пране, не обръщайте внимание. Но много ми допадна кройката и много елегантно стоят ръкавите, особено за една по-шишкавка, по-пълна ръчичка като моята. Добър завършек на ръката е тази риза. Аз съм си взела и една черна сатенена пола. Доста съм обикаляла по магазините на H&M напоследък и честно да ви кажа, много от дрехите ги видях на живо, затова се осмелих да ги поръчам и онлайн. Не винаги поръчвам онлайн такива дрехи, които са малко по-елегантни, но вижте още какво си взех. От кога го чакам този сет, знаете ли, в цвета тил или както ние му казваме морско или петролно или както се сетите там. Частите се купуват отделно
и си е намачкана риза, доста обемна, с панталон намачкан, полиестер е. Честно ви казвам, материала хвърчат искри от него, толкова изкуствен е. Но пък заради фигурата си в момента и аз искам да имам нещо по, как да кажа, по-симпатично за обличане, да му добавя някоя брошка, някоя бижу и да отида, примерно, на събитие или пък на някакво специално събиране. Трябваха ми просто такива дрехи, в които да се чувствам удобно и които да скриват корсета ми, който нося постоянно, нося метален корсет, който нося постоянно под дрехите, обхващащ кръста и гръбнака. Целия. Това е този сет, който нямах търпение да си взема и най-сетне си взех, сега отива за пране. Този пловер нямаше нужда да го купувам. Той струваше нещо от рода на 50 лева, 48-49, нещо такова. Можех да не го купя, защото можех да си го изплета сама, като дам поне 100 лева за прежда и ми отнеме една седмица плетене, разплитане упорито. Така е с ръчното плетиво. Хората не осъзнават наистина колко е скъпо и труда какъв е вътре, зад плетивото, всъщност зад бримките. Но този пуловер го взех заради тази пола, която изглежда странно така. Някак си не мога да я сложа добре, за да я видите хубаво. Това е една сатенена, не имитираща сатен пола. Чувате паранията, след малко ще оправя и нея. Тъм много исках с тази пола, този пуловер. Взела съм я в размер XL, но ми е малко голяма според мен. И не ми стои лошо, честно казано. Но този пуловер, въпреки че е скъсен модел за дама със стандартна височина, аз съм доста дребна, така че този модел не ми е хич къс, а точно ми скрива отдолу шкембето и стига някъде до, може би, до чатала ми. Не знам, доста добре стои. И като комбинация хич не е зле. Сиян има утре рожден ден. Тази вечер ще го посрещат с група приятели у нас, които ще преспят. И аз им правя и кейски кюфтенце, и картофено пюренце. И понеже напръсках пода, докато правих пюрето, Чуча умете след мене. После ще боли корема. А това е и новата дрешка. Чучи, чакайте да видим моето момиче. Я седни, Чучи, седни. Чуча, седни. Браво. Ето е дрешка. Не може да я видите много добре. Диего си мисли, че ще дам лакомство. Здравей, момче. След малко ще дам от пюренчето, да. След малко. Днес е рождения ден на Сиян. Той събрав вчера 5-6 негови връзници, познати още от детската градина и от първото му началното му училище. С тях си запази така най-добри приятелски отношения. И аз съм станала сутринта рано-рано, снощи посрещах на рождения ден и храня котките. Казвам котките, защото днес на гости ни е Пабло. Просто нямам думи. Извадихме оборотната паничка и за него. И той сега папка. Сигурно ви е омръзнало да виждате котки и кучета в моите влогове, нищо друго, но това е живота ми. Той е хубав такъв, какъвто е. Ей, дебело коте. А това е пухкаво коте. В крайна сметка вкъщи си остава само едно коте, което в момента ми разпухква одеялцето, за да си седна до него. Умили сме лапичките, той не дава по принцип. Голяма трагедия, много ми е трудно да го удържам. Но няма как, влиза изключително кален и после тъпче насякъде. След като е ходил навън, лъхата ни още не е свалена. Ние винаги след рождения ден на Сиян я махаме. И още нещо, което исках да ви покажа, те са за пране в момента. Това са домашни чехълки, много пухкави и много удобни. И са от Елси Лайкики. Голяма ми е душичка, той е панча. Голяма душичка. Ние сме си казали с Орхан, че от тук нататък вече зависи от моето здравословно състояние, разбира се, но от тук нататък, след Чуча и Диего вече, ще си имаме само спасени животинчета. Просто при мен е много трудно, заради гръбнака не мога да вдигам тежко. На мен този ми е трудно да го повдигам от земята и въобще да го качвам насам натам, така какво остава с едно по-голямо кученцето. Това е проблема при мен, затова и в началото, докато още бях в инвалидната количка, взехме Диего, а после и Чуча. И да, Панча, отвори си очичките, бе, коте. Се е заспал, те виждат. Мидо, любовта ми. Много го обичам. И с Панча сега ще пим кафе. Нали, Панчи? Не ти харесва. И ще чакаме уния разбойници, момчетата да се събудят, защото вчера съм им направила баничка за днес за закуска. Благодаря.
кошенцето му е такова, защото е маркиран от 4 лапи. Те винаги режат част от кошенцето. Тук е скъсано, не знам какво се е случило. Тя е слънчице. Сега му казва китайското коте. Защото като си присви очите е много смешен. Като китайче. Нали? Патенце. Да? Да? Ох, много обичайте тук като дупето. А днес е 7 януари, Иванов ден, както казах, рождения ден на сина ми. И ако питате защо Сиян не е Иван, има много просто обяснение. Първо, знаете, че аз съм Галя, мъжът ми е Орхан. Много искахме да вземем буквичка от някои от бабите, от дядовците. И имаме, моя баща се казва Светлин, неговата майка се казва Салиха, с С. И решихме, че ще вземем С. Само, че е много трудно да измисля международно име, което да не е много българско, да не е много турско звучащо. И същото време да си ходи с имената, които ще следват след него. Защото все пак Сиян винаги ще носи бащиното и фамилното име на баща си. Затова много мисля, не мислех. Той до, може би до седмия месец се виждаше като момиче на видеозоните, така че Сиян трябваше да бъде Сияна. Много бях щастлива от това име. Но когато ни казаха със сигурност, че е момче, аз изпаднах шок, защото трябваше да мисля ново име. Не заради това, че се е сменил пол на детето, в никакъв случай. Ние нямахме никакви претенции, даже напротив, каквото ни кажеха, все щяхме да го посрещнем. Аз бях готова с всичко купено още в петия месец, заради, говоря ви, дори за държачите на бибероните. Всичко бях купила, просто защото бях след гръбначната операция, която беше много тежка, беше много опасно, не се знаеше какво може да случи всеки един момент с мен. И трябваше да съм подготвена. Не можех да разчитам на баби, не можех да разчитам на Орхан да се справи с всичко сам. Така че заедно с него предварително се подготвихме. Ние не сме суеверни. Накупихме всичко предварително. Така че аз си бях готова така или иначе. И ми беше все тая даже на Сиян много му отива червено. И той доста е обличан в червено като малък. Единствено количката е синя, просто защото ми хареса този модел. Нямаха го в друг цвят в момента, така че нямаше никакво значение каква е количката. И Сиян се роди в края на 8-я месец. Го извадиха, защото беше много голям и трябваше да избирам дата. След като неонатолозите казаха, че детето е абсолютно готово за раждане, трябваше да избирам дата между 5 и 10 януари и аз реших да е 7. Защото 7 е любимото ми число. Така че Сиян не е избрал датата си, не е тръгнал на нея, за да го кръстя на тази дата, напротив. Затова той Сиян. При нас нищо не е като хората, знаете. Сиян сме му измислили имен ден, защото неговото име се оказа, че е производно от Пресиян. Има два пъти имен ден през годината, ако е християнско име, 6 февруари и някъде през август месец, 17 август, нещо такова. Така че Сиян се уреди и с именни дни. Ние сме решили да го празнуваме на 6 февруари. Да ви наместя. Може да ме виждате много добре. Това не е много важно. Орхан е в банята. Трябва да бъда бърза. И ако случайно той мине зад мен по хавлийка, ще отрежа тези кадри, да знаете. Пред мен съм струпала всички видове гримове, които имам вкъщи. Днес ще излезем на една вечеря по случай рождения ден на детето. И аз ще си нанеса повечето грим продукти, които получих наскоро. Като например една голяма пратка от Radiant. Част от нея е тази кабокичетка, която е прекрасна и за нанасене, просто леко нанасене на фондютен с нея. Така, слагам лещите, защото нищо няма да видя без тях и започвам да се гримирам. А очилата ми колко са мръсни, седно не сте го видели. Винаги, когато излизаме и съм с лещите, си нося контейнера с пресен разтвор. И самите очила плюс разтвора, за да мога по всяко едно време, ако се случи нещо с лещите или пък загубя някой от тях, да мога да сменя с очилата си. Това ми е стария кълъв от Dior. Тези рамки, които за съжаление не са много подходящи, тъй като лесно се чупи самото стъкло. Започваме. Ще нанеса много малко грижа. Аз ще бъда така облечена. В миналия влог сте видели този сет. Това е сет. Не мога да си вдигна крака, за да ви покажа. Но изключително много ми хареса този стягащ и възстановяващ по-зрелата кожа в зоната около очите, около очен крем на Grown Alchemist. Той ми беше подарен от
Дуглас на тяхната вечеря. Очарована съм от текстурата му. Изключително гъвкава. Уникална. А на лицето много бързо нанасям серума и крема от серията на Clinique Smart Clinical Repair. Тяхната серия за повдигане, стягане и мощна хидратация, като 100% от дамите казват, че виждат подобряване на контура на лицето и стегнатостта на кожата. За това се борим. Невероятни текстури. Самите продукти при мен дойдоха с доста инструменти за масаж на лицето, различни видове ролери, гуаша. Нямам време, честно казано, в момента за тях, защото наистина много бързам, но пък ми стана един много приятен навик в леглото вечер да се поглезвам. Ще ви покажа, това е част от PR пратката. Ето, можете да видите. Имаме масажор, имаме един ролер за финни зони, примерно зоната около очите и около устните и съответно имаме гуаша в много яка форма. Знаете, че аз много рядко подпухвам около очите или пък имам тъмни кръгове, така че на мен много-много тази зона около очите не ми трябва да я подобрявам, а пък и крема, който ви показах на Grown Alchemist, върши чудеса. Така че взимам си от крема, който е в много интересна текстура, не знам дали се вижда добре, мисля, че се вижда вече. Ето, аз постоянно гледам в екрана. Няма аромат. Не ми трябва много, защото се стапя в кожата. Много е хубав. Много е приятен, изключителни текстури. Веднага попиват, също време се усещат богати. Кожата след това не се усеща опъната, не се усеща омазнена прекомерно. Аз съм си обещала, че ще ви покажа някой ден грим само с продукти на MAC, защото изобщо не съм ви показала всъщност как работи коледната серия, а продукти от нея все още може да намерите и то с намаление по магазините. Не съм спряла, например, да ползвам хайлайтера от линията, като хората първо за него ме питат. Абсолютно всеки пост в Instagram, Green Vizia, въобще като ме видят на живо, първо за него ме питат. Много ми харесва базата на стила. То се вижда колко съм използвала от нея. Тя е с помпичка, тези всички цветове се смесват, има хидратация и неутрализиране на уморените тонове. Само че аз сега в момента много харесвам базата за изравняване на повърхността на кожата на Radiant. 01 е като цвят или като тип. Трябва ми много малко и разнасям на цялото лице. В началото се усеща леко силиконова, въпреки че е доста по-гъвкава. Нанасям на лицето си комбинация от любимия All Hours, който е с много естествен мат завършек, изключително гъвкав, един от любимците ми тази година Fondue 10, и Skin Augmenting Serum Foundation от Douglas, който ми беше подарен отново на онази вечеря. Страхотен продукт, изключително лек, много хидратиращ, в същото време има доста естествено покритие, но пък не лошо покритие. Нанасям смело на цялото лице. Когато работите с по-течни текстури и с бъфинг или стиплин четка, т.е. с двата вида косми, идеята е, когато го нанасите, да изчакате да започне да позасъхва самия Fondue 10 и тогава с почти суха четка просто да минете на повърхността на кожата и да полирате Fondue 10. По този начин ще го направите по-гладък на повърхността и всички тези линии от космичетата на четката ще изчезнат безследно, а и по този начин заглаждате много добре Fondue 10. Коректора, който ще използвам, е Studio Fix 24 Hours Mood Wear Concealer и той е на свършване, NW24 е цвета, така че директно нанасям от апликатора, като слагам там, където зоната под очите ми изглежда по-пепелява, тази бръчка. Вие си го знаете това упражнение вече, ако сте гледали поне едно мое видео. Свалим малко години, след което с любимата си четка от Real Techniques 402 Setting Brush си го разнасям. Не слагам на клепача, тъй като там
ще сложа базата на радиант, която е с лек перлен от блясък. Завършвам всичко с Air Touch Finishing Powder от Radiant, като вижте колко е красива самата пудра. Изключително лека, ползваме вече доста пъти, много прилича на Mineralize Skin Finish пудрите от MAC. Цветът е 01 Mother of Pearl, се нарича, и с кавъкчетката смело взимам от нея. И първоначално потупвам, за да може да сложа частичките пудра по лицето си. Много е приятна тази четка. След което завъртам. И в зоната около очите, носа слагам отново с четката от Real Techniques. Първо ще нанесем хайлайтера. Това е Liquid Strobing, отново от Radiant в цвят 01 Sand. Прекрасен хайлайтер, само го вижте. Изключително много ми харесва, че е на леко топла основа, не е най-металически, така да се каже. И него го нанасям с четка, като може да го нанесете и с пръст. Идеята при тези не толкова течни, а по-скоро гелообразни хайлайтери е да го нанасяте с потупване, когато го нанасяте върху грим, особено върху пудра, както аз в момента го слагам, защото той може да повдигне грима и да остави празни, кухи и тъмни участъци и съхне доста бързо. И не се усеща въобще неприятно. Напротив, леко хладен, приятен ефект. През деня е много деликатен, зависи колко го напластявате, разбира се, но пък аз много го харесвам за такива специални случаи под прахообразен хайлайтер. Значи страшно много се разбързахме и Орхан с право се размрънка. Аз просто хванах и изключих камерата, за да може той да си изсуши косата покрай мен и да не пречи на записването ми същото време. Тоест, моето записване да не пречи на неговото приготвление и аз да се доуправя без да обяснявам, без да се бавя, без да внимавам. Средствам си набързо вежите, а вероятно пак в колата ще си оправям миглите, докато той шофира. А иначе, аз ще сложа и очна линия, като тази е много яка, отново на Radiant. Line Proof Eyeliner се нарича и е с топче, но това, което е характерно за нея, че с много твърд писец, хич не се е гъне, да си знаете. Има си момент на привикване с него. Айде, чао! На вечерята аз ето така изглеждах, това е вече вкъщи, тъй като не ви показах завършената визия преди това. Грима ми вече е за сваляне, но точно това ще правя в баня. Айде пак да си пуснем телефона, да снима докато шофирам, защото ме чака път. Отивам до Дунав 41, онова страхотно място с много различни креативни работилници, макраме, изработка на различни видове цветя, венци, декорация, украса, бижута. Кожени тефтери, любимите ми кожени тефтери от Noted също се правят там от дамите. Ох, това е едно страхотно трио от три брутални дами. Вера, Дима и Дана. Дана е художник. И с невероятно удоволствие разбрах, че тя прави художественото оформление на Ratio BG. Знаете, научния форум, който постоянно посещавам, Ratio BG. Следя им видеоканала, следя им подкаста, всъщност цялата ми любов с Ratio започна с техния подкаст, който точно така се нарича, Ratio BG. Пише се като Ratio, само че те си го произнасят Ratio, затова и аз така го казвам. Няма значение, не спрях да ви ги показвам Ratio форумите, ще продължа да ви ги показвам, ако този YouTube канал съществува, продължи да съществува. Возя си се сега, започва да вали сняг, на места е на цели парцали. Много е мокро, няма такава каръщина като моята. Аз точно това се шегувам, че аз съм карък с сертификат просто. Разбирате ли? Защото всеки път, в който започвам някъде да шофирам зимата, започва да вали сняг. И не е проблема да има сняг и да шофирам. Проблема е да започне да вали сняг. Защото докато вали сняг, не мога да се прибера. Казвала съм ви, живея на едни страхотни баири. И колата ми не се държи много-много добре на сняг.
Чакайте само тук да направя един завой. Готова съм. Дано да нямам червило по зъбите. Мисля, че нямам, не съм сигурна. Днес си направих спокойно фул грим. Седнах сутринта рано-рано. Направих си един хубав такъв график с някакви активности, които касаят работата ми на първо място, т.е. създаването на грим работилници, различните видове грим работилници. Искам да съм насочена повече към клиентите си в индивидуалната консултация също така и в направата, нали, на грим визи, защото аз преди всичко съм гримьор и установявам, че миналата година, въпреки че по баловете беше нещо страшно, просто и сезона на сватбите някакси беше много дълъг, много голям беше. Той започна и малко по-късно, защото юни месец беше доста дъждовен, ако се сещате, а пък лятото го имахме до много късно, не само просто през октомври, но го имахме и до края на октомври, ако не се лъжа. Сезона на сватбите беше доста сериозен, да не забравяме 11-11. Всяка година тази дата е така харесвана от двойките за сключване на брак. Явно има нещо съдбовно в тези единици. Аз не съм запозната много с нумерологията. Отклонявам се. Отивам, опратка малко, блузката хична, съм симпатична. Отивам до Дунав 41, защото Вера иска да и гостувам с работилница. Знаете, работилниците ми първо бяха приютени там и от 1 септември аз имам собствено местенце. Едно ателие, което си няма име, но най-вероятно ще бъде кръстено Гал Иванова, защото не мога да мисля имена сега, пък и хората така вече ме поназнайват, така че така ще остане. Моето ателиенце е мъничко и така в по-домашна обстановка, по-уютна обстановка, за да може на хората да им се струва, че са си вкъщи, че се виждат с приятелка, че общуват със свой близък човек, ако не е роднина, за да се отпуснат и една идея повече, да го няма това усещане за прекалено много лукс, лъскавост и конвейер на създаване на грим визите. Всъщност то при мен няма как да е на конвейер, аз знаете, че нямам чак такава заетост, сама не го искам, честно казано. А днеска все едно съм на, как да кажа, на пружини, доста добре се чувствам, въпреки времето навън и искрено се надявам това да се задържи както за целия ден, така и за цялата седмица, така и за цялата година. Постоянно ми дрънчат ключовете, съжалявам и без това се оплаквате, че ми е тихо говоренето и въобще звука в тези влогове. А на всичкото отгоре добавяме едни ключове, но просто съм изключително къс човек, завирам се много навътре с седалката към волана и съответно ключовете под волана се удрят в коленете ми, тъй като са непосредствено коленете ми под ключовете и така се чува този звук. Ама от лирически отклонения не знам кога ще си кажа мисълта, може би трябва да си пиша сценарий, да си наизостявам текста и по този начин да не се отклонявам, въпреки че дори написано при мен всичко е доста разтегливо. Много внимавам, докато шофирам, да не пръскам с вода от локвите. Хората, които минават по тротуарите или са в близост до пътното платно, за мен е било винаги важно шофьорите да внимават. Естествено, гледам да не преча и на движението, когато намалявам или заобикалям локвите, защото е много опасно да го правите рязко. И в последния момент, при условие, че има други участници в движението, да решите да направите някакъв жест към пешеходец. И все пак внимавайте, тъй като аз самата доста често съм била потърпевша от шофьори, които не съобразяват скоростта си и са ме заливали с кална вода. Много е неприятно. Не, че ще се намокриш, но много често ти си тръгнала някъде и трябва добре да изглеждаш. Нямаш възможност да реагираш, да се привлечеш, да се изсушиш, а някой път пък дете бива заливано от преминаваща кола с кална вода, студена вода. Гледайте да го избягвате това. И така, този рекурс не е много добре. Аз откакто и напълнях повече, спрях въобще да се гледам. Естествено, все повече не се харесвам на камера и това е нормално да е така. Представя, че лицето ми се променя, все по-трудно намирам ъгъла си на снимане и така нататък, но искрено се надявам да успея да сваля килограми. Това не е новогодишна закана, по-скоро е заплаха към себе си, към здравето ми, защото
не се чувствам вече толкова подвижна. Сега отивам при Вера, вече 9 минути бъбря. Вера е моята зодия, между другото. Толкова е хубаво, че близнаците намират начин, близнаци сме и двете, че близнаците намират начин да се занимават с креативна дейност. В различни области обичаме да творим. Много писатели и много художници са близнаци, но често казано, може би единствената професия, която не е окей за близнаците, това е да са в сферата на политиката. Просто всичко свързано с политиката, според мен, изобщо не трябва да е обект на желание на близнака, защото имаме сериозни примери. Можете да си гугнете кои известни личности и зодия близнаци са политици и да си направите сами изводите. Изключително противоречиви сме. Защото тук беше почнало да става като съседната. Тип складово помещение. Да. Много е хубаво. Ами защо сте разчистили тази? Защо сме разчистили тази? Тези акварели на Дана ли са? На майка и. На майка и. Майка и освен това прави погледни като... Майката на Дана. Зай, да. Как ги прави? Тя си оформя дърветата. Тя си ги оформя, да, тя си ги засажда. Тази стая работна ли е? Еми, по принцип идеята ни е да я отворим и нея за работилници. Или ако е някакъв тип работилница с хранене, примерно. Да, по-дълга. Уху. Нещо е такова, ми се ще да направим. Трябва, а обаче тук не посмях цялото. На ръба бях, за малко. Вече тук има закачение, каже. Удържала си се. Ма нямаше да мога. Удържала си се. Нямаше да мога. Значи аз тази година сега искам да ти знам кога ти е първата работилница за тефтери. Орхан ме чака, аз съм още по полупижама. Виждате ме тук в огледалото, не съм за гледане. Трябва да ходим до Фантастико да пазаруваме, но аз искам да ви се оплача. Не мога да не ви се оплача. Locked Kiss, едно от двете червила, които от Мак ми бяха подарени. Вижте какво му се случи. Няма ко. Чакайте хубаво да го видите. Виждате ли? Няма ко. Няма ко. Падна. Просто се изхлузи. Отвори го и то падна и се наби с малки камъчета и песъчинки, защото се и изтъркули самото червило и просто беше безумие да го спасявам. Много ми е тъжно, защото ми е една от любимите текстури. Аз много харесвам друг цвят също мисчив и сте ме виждали, дори във влоговете сте ме виждали как го слагам абсолютно на цялото лице, защото е гилза, която обаче се фиксира и става като течно, матово, непомръдващо червило и става както за устни, така и за очи, така и за скули. Ох. Да, ще ви покажа някой ден и гримовете, които ползвам в къщи, като трябва да си призная, изключително съм доволна от Max Factor 2000 Pro Stylist след малко ще видите четката, както и от гела за вежди, който дойде заедно с тази спирала. Аз дори в Инстаграм я показах много за кратко. Тук имам едни много сладки такива картички, брошурки с информация. Аз между другото не ги изхвърлям, съхранявам ги, докато не публикувам информация за самите продукти, за да имам какво повече да кажа на хората, които ме гледат. И естествено, това ми е любимеца сред фондютените, заедно с фондютена Capture Total на Dior отново. И той ще ходи в видеото за любимци. Тук имам един невероятен руж, който само ползвам тези дни. Публикувала съм го в Reels. Да, добре, че пада всичко. Това е Poison Matte 962 от Dior. Разкошен продукт. Както казах, всичко на Radiant. Много ми допадна от тези неща, които ми пратихте. Не спирам да ползвам и червилата от коледната колекция на Dior, които са лимитирани, които се изчерпаха на момента. И няма да ви дразне с тях. То се вижда, всичко си ползвам. Тук има едни четки, някои от които обаче са запране. И щом са заедно, всички са за дезинфекциране в последствие. Така че, оплаках ви се за червилото, сега трябва да се преоблека и да потегляме, да пазаруваме.